Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Стефан 101 и в този клип ще ви кажа малко инфо за моя канал. Разделям го с един мой приятел. Двамата ще снимаме в този канал. Главно на танки онлайн. Ако някой се интересува каква е играта, значи взимате там танк. И има Capture the Flag, крадите на противниците флага и го слагате при вашия да трупате точки. Има Control Points или Capture Points, Control Points. И трябва да ходите да превземате точки от там в някакъв мап има наредени точки и вие трябва да ходите да ги превземате. Има Deathmatch, в който събиете всеки за себе си. Има и Team Deathmatch, деца биете на отбори. Има да се избирате танкови оръжия и какво друго. Де да знам какво. Сега ще слагат на танкито някакви апдейти. Players vs Players. Helpers vs Players. И някакви там забравих какви. Това трябва да ви кажа. Аз бях Стефан 101. Абонирайте се, харесвайте клиповете ми, споделяйте ги. Ако ви харесват, разбира се, и до скоро.